ще ви разказвам как си избрахме банка, защото ще купуваме имота с ипотечен кредит в Банско. Ако не сте гледали поредицата до сега, може да се върнете да разгледате предни клипчета, но накратко аз и моя партньор ще си купуваме имот в Банско. Идеята беше да си купим имот, в който да живеем дългосрочно, но в последствие се промени и решихме, че ще вземем имот, в който можем да ходим временно и съответно да отдаваме под наем, така че части ще е инвестиционен имот. Но да започваме днес. Сетинга е малко по-различен, защото ще ви споделя моя екран, ще ви споделя моята табличка за кредит и ще ви разказвам каква беше логиката, когато вземахме решение коя банка да си изберем. Първо, това, което искам да ви покажа е табличката и да ви разкажа малко за нея. Първото нещо, което направихме, беше да си дефинираме критерии, какъв тип имот търсим, които освен в самото търсене ни помагаха и в дефинирането на критериите за ипотечния кредит и банката. Неща, които ни бяха важни: разпределение, квадратура, вид, състояние, в което търсим имота, изложение също така ни беше важно, етажа също ни беше важен, локация. Други критерии би било чудесно, ако има гараж, мазе, таван. Това е от гледна точка, ако щяхме да живеем, там ни беше важно. И бюджет максимално 1300 евро на квадратен метър и максимално 150 000 евро за целия имот. Тук тези неща от гледна точка на кредита са важни, защото на първо място локацията е много важна, защото имоти, които са в ваканционни селища, обикновено се финансират с по-малък процент от банките, от по-голяма част от банките. Това го установихме в последствие. Имоти, които са на първи партерен етаж или пък последен тавански, също могат да бъдат финансирани в по-малък процент от банките, защото се водят по-рискови. От гледна точка на това, че може, примерно, когато си на последния етаж, е по-голям шанс да имат течове, защото си по-близо до покрива. Състоянието също имаше значение, защото зависи изключително много какъв ремонт трябва да се прави. От гледна точка на ипотечния кредит, ипотеката оценява основно недвижимото имущество. С други думи, мебели като дивани, столове, маси и така нататък не се оценяват, но пък се оценява това дали има готови бани, в какво състояние са, подовата настилка. Това са неща, които влизат в оценката на имота. Разбира се, вид, аз почнах малко отзад напред, но вида на имота е изключително важно за оценката. Къща, апартамент, жилищна сграда, в нежилищна сграда. Много важно. Статута на имота е изключително важен. Оценките на къщите са по-скъпи от оценките на апартаментите. Говоря за самата такса за оценка. Другото нещо е, че при къщите има изключително много специфики, каква част от имота ще финансира банката и изключително много специфики от гледна точка на документацията, така че е възможно да си купите къща, която реално е примерно 300 квадрата, но банката да ви финансира само 100 квадрата с ипотечен кредит, защото примерно те не финансират квадратура, която е в приземен етаж или пък таванско помещение. Различни пристройки с стопанска цел също не влизат към този ипотечен кредит, така че е важно да се дефинира вида и съответно статуса на имота. Квадратурата, разбира се, е важна от гледна точка на това колко голям кредит ще може да ви отпуснат от банката, така че ние си бяхме сложили тези параметри, като 80 беше в изключително долната граница, но все пак съм го сложила. Разпределението не съм сигурна дали има отношение към ипотечния кредит, но това бяхме написали ние. 3 спални, хол с кухня, 2 бани, 2 тоалетни. В крайна сметка ние се спряхме на нещо, което има 2 спални, хол с кухня, 2 бани плюс 2 тоалетни, плюс 2 тераси. Това е нашия избор. Но в друг епизод ще говоря за конкретния имот. Следващия етап е така наречения ми калкулатор, с който си правих първите калкулации на база на различните видове разходи, които бих имала по кредита. Тук все още не бяхме избрали вида имот, така че не беше ясно какво ще купуваме, не беше ясно и каква ще бъде сума. Така че работихме с критериите, които виждахте тук. Максимално 150 000 евро за цената на имота. И тук вече може да видите различните компоненти, които оказват влияние върху разхода. Размер на кредита, главница, годишна лихва, срок, работихме с 360 месеца за калкулиране, такса месечно, тук бях взела някаква примерна от моята банка, застраховка, ако има някаква такса, еднократни такси, които са свързани с самата заявка за кредита, с различни подавания на документи и така нататък в банката, застраховка имот годишно, бях сложила някакъв процент и съответно вече се калкулираха месечната вноска по кредита,
лихва плюс главница, месечна вноска, всичко включено. Тук влизат вече и различните такси за банкови сметки, за страховки и така нататък. Общо платено за целия срок, общо платено с всичко, включено с всички еднократни такси, лихвата, която ще платим, месечен процент на разходите и годишен процент на разходите. Общо взето, ето това ни е изключително важно на нас, по-важно от самата лихва на кредита. И след това си бях сложила колко бихме имали ние самоучастие, размер на кредита, едно поленце. И тук съм си направила да ми излиза в зелено, когато остава някаква сума от нашето самоучастие при покупка на такъв имот. А тук си бях направила лимит до 500 евро и светва в зелено, когато кредитната вноска, месечната е под 500 евро е в зелено, а когато е над е в червено. Аналогично и тук. И тук съм си сложила 20% самоучастие, защото повечето банки изискват да има някакво самоучастие. В крайна сметка ние избрахме банка, която изисква 10%, но аз съм го смятала предварително с 20%, за да мога да си фиксирам какво точно ще се случи. Тук са вече различни други видове разходи. Ние в сегашния случай купуваме имот без брокер, така че няма да имаме такса, но тук може, ако купувате с брокер, да има около 3% такса, друго без ДДС са тези проценти, обикновено и цените, такси, вписвания, нотариални такси, местен данък, за Банско си го бях проверила, 2,5%, такси, разглеждане, отпускане на кредит, оценка на имот, застраховките тук колко ми излизат вече в конкретни суми, а не в проценти, други видове такси и тук съм си сложила пътуване, гориво, престой, спане. Това е свързано с разходите, които имаме във връзка с ходенето на огледи и самото купуване на имот. До тук разходите, които сме направили, 4 пъти сме ходили до Банско, без преспиване, около 160 евро сме дали за гориво. Имаме една кредитна оценка на един апартамент 120 евро и консултация с адвокат, общо 305 евро за такъв тип разходи. Сложила съм си едни 10 000 евро за първоначални разходи след покупка, като тук визирам различни разходи, свързани с ремонт, освежаване, някакви мебели и всякакви други домакински уреди или пък домашни потреби, каквито бихме имали нужда за някакво нормално живеене в този апартамент или за отдаването му. Обикновено добра практика за разходите, които като процент от цената е около 10-12% да си калкулират. Сега някои хора по-оптимистично казват 7%, но като цяло е добре да си предвидите около 10% от сумата за този тип разходи. И така тук си смятах различни варианти, просто като си променям размер на кредита, като си променям цена на имота, ето примерно 120 000, виждате тук се сменя, като сменя кредита, нали, би се сменило също така, ето сменяме. Променят се различните цифри. Така виждам различни сценарии, в които мога да преценя дали можем да си го позволим, дали не можем да си го позволим и кое колко ще ми струва. Това беше най-първата стъпка. След това вече идва таблицата с кредитите. Тя е доста голяма и тя е базирана на нещата, които ни даде кредитния консултант като параметри. Базирана е на негова информация тази таблица. Съответно имаме цел на кредита, погасителен план, размер на кредита, валута, срок, процент на финансиране, изискване за ползване на оферта. Това са различните неща, които банката ви задължава да си купите като пакет от нея. Лихвен процент на самия кредит, такса за кандидатстване. Както виждате, на много банки няма, но има и такива, на които има. Даже тук е процент. Еднократна такса при отпускане за страховка живот, дали е включена или не е включена в кредита. Повечето банки я включват задължително, все още има някои, които не я включват. Тенденцията е всички да започнат да я включват, да го имате предвид. Пазарната оценка на имота колко струва. Тук тези пазарни оценки са за апартаменти, за къщите са по-високи. Също така се оказа, че има разлика, ако си плащате пазарна оценка по банков път и кеш. Можете да се усетите защо. Другото, което има значение, пазарна оценка, може да се направи предварителна такава, която е без човека да ходи там на база на някакви снимки, ако му дадете, да ви даде ориентир. Съответно някои хора, които правят такива оценки, изискат 50% от такса, но за мен е по-добре направо да си я платите, отколкото да плащате 50%, но пък ако
имате много имоти, на които искате да получите пазарна оценка, може би имало смисъл да получите някаква предварителна ориентировъчна цена. Това е нещо, което ние правихме, но не плащахме. За една къща ни бяха дали около 500 евро на квадрат оценка, което беше така доста ниско, но все пак беше някакъв ориентир и тотално ни отказа от този имот и съответно не сме плащали за реална пазарна оценка, така че това може да ви е полезно. За страховката имот, както виждате, повечето е процент от пазарната оценка, такса при предсрочно погасяване, месечната вноска на кредита, други месечни разходи, обща месечна вноска, общи еднократни такси, общо лихви, общо разходи с включени такси и за страховки и годишен разход. ГПР. Така, всеки кредитен консултант работи с определени банки, не с всички, така че нашия кредитен консултант работеше с ето тези банки и съответно ни даде оферти за тях, като му зададохме размер на кредита 150 хиляди евро за някаква отправна точка, за да можем просто да имаме база за сравнение и да се ориентираме какво се предлага от банките, още преди да сме започнали да търсим имот. Както казах, процент на финансиране в курортните градчета е по-нисък, за София е по-висок, така че ако отидете да ви правят някаква ориентировъчна оферта, изключително важно е да подчертаете за къде става въпрос, за кой град. Както виждате, голяма част от банките финансират изключително нисък процент за такъв тип имоти. Съответно, един от основните критерии при нас беше да вземем възможно най-висок процент, защото това, което решихме да направим в крайна сметка е, че купуваме 2 апартамента с един ипотечен кредит и самоучастие, така че ипотеката за един апартамент трябваше да ни покрие сумата за двата и съответно ни трябваше възможно най-голямо финансиране и възможно най-нисък разход. Честно казвам, аз нямам някакъв афинитет към банките. От гледна точка на самите банки, това за мен е някакво много второстепенно нещо като критерий. Първият основен критерий е възможно най-нисък разход, краен ГПР. Ето това е нещо, което има значение за мен, като в тук е калкулирано и е разхода за застраховки, абсолютно всички еднократни такси и така нататък, защото това са реалните разходи, а не това. Така че не се подлъгвайте, ако в дадена банка ви дават съответно по-нисък лихвен кредит на ипотеката, но ГПР-то излиза доста по-висок. Ето такъв пример, 2019, а тук излиза 3,1, тук е 2,40 лихвения процент, но ГПР е 2,81. Така че сами можете да видите, че има разлика. Може да я видите и в сумата. Тук крайната сума, която ще се плати при 150 хиляди евро кредит е 228 656 евро, а тук е 220 806. Това са 8 000 евро разлика. Не е малко. Това е за период от 360 месеца, така че е много важно да си ги калкулират тези неща. Изцяло може да ви изглежда сложно, но ако работите с ипотечен консултант, най-вероятно ще ви е доста по-лесно. Той може да ви ги калкулира. Задавайте въпроси. Аз с нашия ипотечен консултант съм си разменила десетки имейли с всякакви въпроси. Това е едно от нещата, които ми помага. Важно е да не ви е срам да питате, няма срамни въпроси. Ако не ви отговорят първия път, питайте отново, случва се да не ви отговорят директно, така че бъдете упорити и постоянни, защото това са важни неща, това са вашите пари. Вашите пари, които вие ще дадете, ако искате да дадете 8000 евро повече или не искате, това зависи изцяло от вас. Но да се върна към критериите. Основно, възможно най-нисък разход и другия ни критерий, възможно висок процент финансиране. Още от началото се ориентирахме към ето тези банки тук. Тези директно отпаднаха заради ниското финансиране и заради високите разходи. Тази има нисък разход, но финансирането е само 50%, така че отпада. И така по метода на изключването останаха Unicredit, ОББ, ДСК. ДСК лично на мен ми допадаше, защото имаше 2 плана. Единия без застраховка живот в началото. Не бяхме сигурни дали искаме. ОББ отпадна поради критерия за това, че тук имаше страшно много неща, които искаха да се вкарат задължително. Просто на мен лично това не ми допада да си платя за някакви много продукти, въпреки че реално искам да използвам един, а то е ипотечен кредит. Това тук го елиминирахме по този критерий. Останаха ни ДСК и Unicredit. ДСК имахме афинитет също така, защото моят партньор е клиент на ДСК, така че мислихме, че евентуално бихме взели по-добри условия. И това, което направихме на следващата стъпка беше, освен опциите, които получихме от ипотечния консултант, да си направим с същите параметри
запитвания и сами. Съответно, аз ходих в моята банка, аз съм клиент на Първа инвестиционна, Ники ходи в ДСК. Това, което получихме от Първа инвестиционна, не беше достатъчно добро, имаше изключително висок лихвен процент, съответно и ГПР не беше никак ниско, липсваха някакви данни. Този процент тук беше за София, не ни дадоха за Банско, защото казаха, че докато няма, имот няма да дадат, така че общо взето те си правят някакви такива номера, за да ви накарат да влезете в процеса, защото знаят, че после по-трудно ще се откажете. За ДСК отне няколко ходения, за да получим някакви критерии, в крайна сметка и там подходиха по същия начин с процентите, да не кажат, че се отпускат по-малки проценти за съответно курортни градчета, но параметрите бяха горе-долу същите, като тези, които получихме от кредитния ни консултант. Същите условия тук, лихвени проценти и така нататък. Това, което ни направи впечатление, че изключително така хората, които бяха кредитните консултанти в банките, с които ние се сблъскахме, не бяха особено адекватни, така да го кажа, даваха твърде неясни отговори, имаше неща, които дори те не можеха да адресират като въпроси и съответно не беше никак окей. Тук вече правихме, това беше на първото запитване, след това правихме второ запитване вече с конкретен имот, когато имахме, с конкретна оценка. Тук, освен ДСК, добавихме и пощенска, като в Първа инвестиционна въобще не съм ходила втори път. И тук това, което се случи, както ви казах, 2 апартамента си избрахме. По-големия апартамент решихме, че ще пробваме да му направим ипотека. Направихме една пазарна оценка, която ни струваше 120 евро. И оценката беше 121 800 евро, което значеше при 80% финансиране в ДСК 97 440 евро и 103 530 при Unicredit. Ето ги тук. И съответно при пощенска ни казаха, че също ще ни дадат 85%, но пък тук лихвата беше по-висока и съответно ГПР-то по-високо. Друго нещо, което е важно, когато правите пазарна оценка, има различни оценители, които работят с различни банки. Съответно кредитния консултант ни посъветва да си изберем първо банка и след това да направим кредитната оценка. Ние тук бяхме избрали ДСК, за да получим тази кредитна оценка. Тази сума за нас беше доста малка, на нас ни трябваха горе-долу още 5-10 хиляди евро финансиране, така че почнахме да разглеждаме Unicredit, където пък трябваше да направим нова пазарна оценка и се оказа, че всъщност те могат да я вдигнат и така получихме от Unicredit 138 200 евро за пазарна оценка на същия имот и финансиране, както казах, 85%, една от малкото банки, която ни даде такъв голям процент финансиране и получахме кредит 117 400 и вече имахме конкретни цифри, с които да работим и да сравняваме на база на цената, която сме спазарили за покупката и нашето самоучастие, така че тук основен критерий беше ниския разход, отново повтарям, и процента на финансиране при нас. За всеки един човек, който купува имот, той трябва да си дефинира какви са му критериите на база на това какво купува, защо го купува и съответно с какво самоучастие разполага. За Unicredit друг критерий беше, че задължително 10% самоучастие, което за нас беше окей, 10% от пазарната оценка и това са параметрите, които се получаваха тук при 103 хиляди и вече тук при 117 хиляди евро. Лихвеният процент доста нисък, също така и ГПР е по-висок, защото тук има и застраховка живот. Впоследствие решихме да направим застраховка живот. И горе-долу това е с табличката. Може да изглежда така доста цифрички, но на мен лично много ми помагаше и ви съветвам да си направите нещо такова, за да ви е по-лесно да вземате решение, да не бързате. Това беше моята табличка. Надявам се да ви е било интересно. Опитах се да мина през всичките цифрички. Знам, че съм много, знам, че звучи объркващо, но когато човек е последователен и търпелив, нещата се получават. Няма нужда да бързате, освен ако не сте притиснати от някакви невероятни обстоятелства. Но като цяло това FOMO, което ви набиват и банки, и продавачи, обикновено не се отразява добре на такъв тип решения. Имайте предвид, че покупката на имота е едно от трите топ големи финансови решения, така че аз лично ви препоръчвам да не бързате и да не се чувствате пришпорени, а да вземате решения на база на цифрите, не само на емоции и да задавате въпроси. Отново искам да обърна внимание на това, защото знам колко дискомфортно се чувства човек, когато
не знае нещо, не разбира, когато му е за пръв път. На мен ми е за пръв път да купувам имот, имах страшно много въпроси. Ако намерите добър консултант, не би трябвало да имате проблем с въпросите, човека би трябвало да адресира абсолютно всички ваши въпроси, без значение те дали ви се струват глупави или не. Задавайте ги по няколко пъти, ако не получите адекватен отговор, защото това е пътя към получаване на всички тези данни и към яснота. Яснота в цифрите, яснота в решенията, защото когато нямаме такива факти, наистина е много объркващо, чувстваме се overwhelmed и ни е много по-трудно да вземем решение, коя банка да вземем. Така че започвайте от по-голямата картинка, от някаква неяснота, сложете си някаква отправна точка и след това, вече когато имате конкретен имот, конкретни цифри, конкретна цена на имота, можете да влезете и в конкретни цифри с банките, с ипотечния консултант, ако ползвате такъв. Аз лично на този етап прецених да ползвам, защото ми спестява страшно много време, а времето на мен ми е доста ценно, така че ми спестява пари. Окей съм да получи този човек комисионна за това, че ни помага от банката, и другия момент е, че ние лично, ходейки да искаме оферти от банките, не успяхме да си договорим по-добри условия, отколкото той успя, така че за нас нямаше логика, но знам за доста случаи, където има хора, които успяват да си договорят по-добри условия с банки, лично, без кредитни консултанти, така че определено се заслужава. Аз го подкрепям този подход, ако имате такава възможност. Обикновено е свързано с това да познавате някого. Аз нямам такива познати на този етап от живота си и нямам и този енергиен и времеви ресурс да ходя във всички банки да се пазаря, но това също е възможно да си получите по-добър процент, по-добри условия, по-ниски разходи. Стига да имате времето и енергията да го правите това нещо. Толкова за днес от този нестандартен епизод на този влог за покупката на имот. Очаквайте в следващия среща с адвокат и какво научихме там. Надявам се да ви е било интересно. Ако имате въпроси, пишете ми отдолу в коментари. Ще се радвам да отговоря доколкото мога. Последвайте канала, оценете, това ми помага да достигам до повече хора и да продължавам да създавам съдържание. До нови срещи!